Здравейте, скъпи приятели, и добре дошли в най-вкусния канал на българската кухня, кухнята на Звезде в YouTube. Много се радвам, че сме заедно. Един от трагичните моменти за мен зимно време е да свърши киселото зеле и да ми се доядат сърми. Какъв е отговор на въпроса какво правим тогава? Описане ето в тази стара книга за 999 рецепти за вкусни гозби, като книгата е написана от К. Манолова. През 1940 това издание вече е на книжния пазар. Но какво пише в книгата? Пише как се правят голи сърми, като имаме две рецепти. Голи сърми обикновени и голи сърми с пикантен сос. Аз сега ще ви направя обикновените голи сърми. Започвам с нарязването на много кроми по цели 3 глави. Обикновено слагам по една, тук обаче ще спазя оригиналната стара рецепта, което е гаранция за вкусно ястие. Нарязвам ги на дребно и слагам в малко олио да се запържи. Слагам капак и чакам няколко минути лука да се задуши. През това време трябва да започнем правенето на сърмите, без кисело зеле или прясно. За целта трябва да измия 2 шепи ориз. Питали се ме, добре господин Звездев, как нашите баби са мерили, като не са имали кантарчета? С шепи? Мисля, че в Троянския край казваха на една шепа кривич. Така че да спазим технологията, казваме, че слагаме 2 кривича ориз. Измивам го добре. И след като го измия, го слагам при каймата. Оригиналното в рецептата е, че ястието се прави с половин килограм телешко кълцано месо. Аз за случай го правя с свинско, защото нямам телешко. Така, сега отсеждам ориза и го слагам при половин килограм кайма. Сега трябва да сложа сол, черен пипер и малко магданоз. Смлян черен пипер, следва сута. С една чайна лъжичка винаги ще имате успех. И от магданоза 1-2 чайни лъжички. Сушение също има своите качества и предимства. Слагам едно яйце и обърквам добре сместа. И това е всичко. Сега, докато меся, лука вече омекна. Ще ви покажа какво се прави за основата на соса. Тези сърми не са като повечето разпространени с кисело зеле, защото казваме, че са голи сърми, затова кисело зеле не се слага. Иначе на много места виждам хора да казват мързеливи сърми, но слагат и кисело зеле, което не е лишено от логика. Но в случая говорим за голи сърми. Има разлика. Казват им също така разпиляни, развити и големите шефове ги наричат деконструирани. Ще се закашля. Вълнение, докато произнеса деконструирани сърми. Така, всяко нещо си има и модерен прочит. Хубаво умесих каймата и сега трябва да започна да правя орехчета. Толкова трябва да са големи голите сърми. Вижте сега как изглежда лука. Можете да го изпържите и до златисто. А сега сол. Непълна чайна лъжичка. Поръсвам с една лъжичка брашно, за да има плътност, и слагам домати. 1/2 чайна чаша. А когато има пресни, 3 домата, обелени и скълцани. И сега наливам вода. Вземам от сместа и правя топчета. Ето така, както изглеждат и сърмите, рошеви с неопределена форма. А сега всяко едно топче трябва да овалям в брашно и да сложа в горещия сос. Ще стане чудно вкусно ядене от нашата стара българска кухня. Ето така трябва да се показват сърмите, да не са плътно покрити с вода. Ако трябва, после се налива, обаче тънкостта е да се варят на много бавен огън. И ястието се задушава под капак.
Настъпи мига. Яденето е готово и увря. Вижте сега какво има в тигана. Как изглеждат голите сърми. Около 50 минути до 1 час на бавен огън трябва да изчакате, за да се свари добре ориза. Колко малко продукти, колко много вкус. Аз имах една рецепта в сайта за голи сърми, но те са с бял сос и с запържен пипер. Съвсем различни от тези. Тези ми харесват повече. Ако и на вас ви харесват, палче нагоре, коментари, споделете как ги правите. Вече казах, имаме разпиляни, разхвърляни, мързеливи и деконструирани. От мен толкова, абонирайте се за канала, за да ви покажа и другите български вкусотии от старата ни кухня. И не само. Чао, приятели!